Ние ще вземем да вървим, че ще залезе слънцето. Ми изтрите телевизора. Ме да видим как залязва. Да. Залеза да видим. То след малко трябва да тръгвам. Тръгва ти бе, чакай. Мръдни бе. О, бомбонки. Летина, де пряли. Ами за нея? Дай за нея един бомбон. Дишите. Да. Ти за тебе зеве за тебе. Да не е въздава, донеси дърва за печката, па не сложи. Ей, па, много слага, калинчо. Пас, по три китик. Печката голи топло, така носи скимир, носи мъкнин. Много помага, много. Оправя нам. Па много пия. Ей, ми тъй. Пия, па. Тигарин. Бля, къде е бере в купирата? Една пари за пиесма. Ето пенсия. Ние те си се снимаме, защото той остава на край. Какво сме? Ме трябва да вземем да вадим снимки, че само снимаме. Ми вадете. Това е, той имаш такава играчка в Финландия, но дете, и вика, това не е извънземното, това е земното, вика. Земното. Те орта гледат, тук деца ми са снимали, нали ти ма питаш, къде одиш, бе? Аз викам по кълбото и ти викаш, по кое кълбо, дете, за преждата ли? И на Троян и ден вика, ей, аз вика, той го гледах и като ям голям смях, тя се задава от мен. Баба ти вика, кумшията на Троян. Баба ти вика за кълбото.